Как решихте да се доверите на Сенс Център за терапията на вашето дете? Разбрах, че в центъра всичко е на едно място. Има всички специалисти на едно място. Освен това съм работила и преди това с доктор Маркова, така че просто ми дойде като глътка свеж въздух. Аз самата доста години вече съм на терапия и разбирам полезността на това. Някак си още с първото идване на обследването на детето, те създадоха едно доверие в мене и съм, мога да кажа, много доволна. Какви бяха вашите надежди и очаквания, когато за първи път се обърнахте към центъра? Надеждите ми бяха той да се чувства добре и да постигне своя максимум в развитието си, защото той има голям потенциал. Като всяка майка, надеждата я има винаги, че детето ще се оправи, ще надрасне, ще отработи всичките дефицити, които има. Надеждите, очаквания да ме успокоят, че детето ми е здраво, че ще работят с него, с желание, че ще го диагностицират точно. Какви предизвикателства срещнахте в началото и как центърът помогна за тяхното преодоляване? Най-голямото предизвикателство, което имахме всъщност и което се опитвахме да отработим, е, че синът ни Александър не говореше. Той вече беше станал на 3 години и половина. Предизвикателствата, които срещнах, беше още с сблъскването с първата оценка, когато казаха, че детето е с аутизъм. Започна едно лутане, какво да се направи, как да се направи, при кой да отида, да лекува ли се, болест ли е, не се ли лекува. До момента, в който стигнах тук, обясниха ми много подробно, много разбираемо за какво става въпрос, пътя по който ще минеме и така успешно вървим и до днес. Предизвикателствата, които срещнахме, са това, че децата не се разбираха добре, постоянно се караха и бяха в страхотна конкуренция. Какви промени забелязвате в детето си след започването на терапията? Ами промените вече доста така се усеща, той е доста по-сигурен в себе си, започна по-голяма добра комуникация с него. Започна да говори, започна да съдейства вкъщи, започна да ме слуша. Много се развиха уменията им от към моторика, от към междуличностни взаимоотношения. Емоционалната интелигентност е изключително развита, откакто работят тук. То не е промяна, то е ново дете. Говори, не като връстниците си, но и този момент ще го стигнем. Обслужва се сам. Децата се разбират много добре, комуникират добре чувствата си, когато са ядосани или не могат да се разберат за нещо, вместо да се карат и да се бият. Как се чувствате като родители, когато виждате напредъка на вашето дете? Благодарна, спокойна, много добре се чувствам. Със всеки изминал ден ние сме щастливи родители. Чувствам се уверена, спокойна и подпомогната. Как бихте описали специалистите и тяхното отношение към децата? Изключително грижовни, изключително отдадени хора, подбрани наистина с огромна любов към децата. Те успяват да стигнат до децата, до тяхната душевност, успяват да ги предразположат. Много компетентни. А отношението им към децата е много топло. Как се чувствате по отношение на комуникацията с екипа и подкрепата, която получавате? Винаги знам, че винаги мога да разчитам на тях. Те са доста отзивчиви и откликват веднага на нашите въпроси. Хора, които ги е грижа. Винаги, когато сме имали нужда от някаква подкрепа, сме я срещали тук. Комуникацията е чудесна. Кратка и ясна, разбираме се много добре. Има ли конкретен момент или ситуация, които са ви впечатлили най-силно? Много силно се впечатлих и развълнувах, когато на коледното парти, което организираха тук в центъра, когато дядо Коледа им е раздавал подаръците. Аз не очаквам моето дете да знае песнички, стихотворения и после на клипчето видях, че той, сядайки при дядо Коледа, преди да му подари подаръка, той спя една цяла песен. Аз бях, може би, най-гордия родител в този момент. Какво бихте казали на други родители, които са в подобна ситуация и имат нужда от подкрепа? Да не се колебаят да потърсят специалистите тук. Ще почувстват облегчение, ще почувстват топлина, ще се почувстват, че него ще се погрижи за децата им. Да знаят, че винаги има вариант за излизане от ситуацията, просто трябва да намерят правилните хора. И смятам, че в Сенс Център са правилните хора. Не се двоумете, тук ще срещнете подкрепа, тук ще срещнете разбиране. Децата ще живеят един по-хубав живот. Ако можехте да изпратите послание към екипа на центъра, какво бихте искали да им кажете? Бих им казала, че им благодаря от цялото си сърце за това, че се събрали тук и за работата, която вършат, защото е страхотна. Да продължават да се развиват така, както се развива до момента. Все така да дават всичко от себе си за тяхното развитие, както до сега. Продължавайте да правите каквото правите, страхотни сте. На екипа на центъра бих казала да продължават да правят чудеса и да бъдат нашите надежди и мечти.